Здравейте! В днешния епизод от Сърцето на Каркасон ще ви представя юбилейното разширение, което може да бъде намерено единствено в 20-годишното юбилейно издание на Каркасон. То се състои от 15 плочки. Върху тези плочки има изрисувани стрелки с символи в тях. Символите са общо 3 на брой и са разделени на 5 плочки за символ. Самите плочки на това мини разширение са направени напълно в духа на юбилейното издание и имат гланцирано покритие и UV частичен лак на някои от елементите върху тях. Има два начина, по които може да активирате символ. Това е, ако изтеглите плочка с символ и стрелка и я положите така, че стрелката да сочи към вече съществуваща плочка върху игралното поле. Тогава символа се активира. Другия начин е, ако не я положите стрелката така, че да сочи към съществуваща плочка, е при следващ ход вие или някой от противниците да положи плочка в посоката, в която сочи стрелката. Символът се активира и играчът може да изпълни неговото условие. Важно е да знаете, че може да активирате само един символ във вашия ход. Ако сложите плочката така, че стрелката да не сочи към вече съществуваща плочка на игралното поле, примерно по този начин, тогава моментално получавате 2 точки. При активирането на този символ ви се дава възможност, вместо да поставите мипъл върху плочката, която сте положили, да го поставите до ваш такъв на игралното поле, където и да било. В тази ситуация розовия вижда, че синия се опитва да се вмъкне в неговата крепост. Той обаче поставя плочка, активира символа и поставя своя мипъл до своя в крепостта. Ще вземе мнозинството. Имайте предвид, че ако вече имате два мипъла един друг по този начин, ако активирате отново този символ, не може да сложите трети такъв. Ако активирате въпросния символ, ви се дава възможност вместо да поставите мипъла върху новоположената плочка, да го поставите на незавършен и незает обект из цялото игрално поле. Синия активира символа и може да постави своя мипъл върху тази малка крепост, като се опита да се вмъкне в крепостта на розовия. Може да го постави и върху незает и незавършен път, но не може да го постави върху този път или върху тази крепост. Пътят е завършен, а крепостта е заета. Също така може да използвате и ебата си, ако активирате този символ. Да го поставите върху незавършен манастир или върху незавършена градина, които не са заобиколени от 8 плочки. Чрез активирането на този символ може да поставите и селянин върху поляна. Ако розовия активира символа, той не може да постави своя мипъл на тази поляна, понеже тя вече е взета от синия. Не може също така да постави мипъла си и върху тази поляна, защото тя е заобиколена от всички страни с път, един вид завършена. Но може да постави своя мипъл върху тази поляна или тази поляна. Един вид поляната се води за завършена, ако е заобиколена от всички страни с пътища, крепости или река. Ако успеете да активирате символа с двете плочки нарисувани в стрелката, ви се дава възможност на допълнителен ход веднага след вашия текущ. Ако синя активира символа след полагането на плочката, приключва му хода, тегли си нова плочка за втория ход. Обаче му се пада същия символ. Дори да го активира, той няма право на още един допълнителен ход или иначе казано на трети ход. В този случай по-добре за него е да постави така, че поне да вземе 2 точки от тази плочка. Ако искате да видите пълна игрална сесия с това юбилейно разширение, моля натиснете върху линка в описанието или върху линка на екрана.